Здравейте! Това е седмия бръснач от комплекта Кроп, както казах, от друг производител. На едната страна на танга Вайс, коронка, под него Лондон и GR. Размер 6/8, пълен клин, насечка и на двете места, дръжка естествен материал, дистанционер уловен. Материалът е спрян от употреба преди много дълго време, на практика вечен, не се влияе от атмосферни условия, не се напада от гризачи и паразити, както роговите дръжки, много лесно се обработва. Бръсначът е произведен в периода 1820-1830 година за Джордж IV, крал на Англия, който управлява в този период. Като производителът Джон Вайс е с рождено име Йохан Якоб Даниел Вайс, роден в Рошток, източна Германия. Баща Георг Джейкоб Вайс, производител на ножове, член на гилдията на ковачите в Рошток. Неговия дядо също е бил производител на ножове. Прадядо му е за пръв път в семейството е произвеждал анатомични и хирургични инструменти. Джон заминава за Англия, пристига в Лондон 780 година, много малък, но въпреки това 1787 година започва бизнес с хирургични инструменти под преведеното немско име на английски White. На 14 години е бил тогава. Постепенно се налага, много качествени инструменти създава и през 1805 година оженва се за Мери Кирби. Имат две деца, Фредерик Флавио Вайс и Мери Вайс. Флавио роден 1807, а дъщерята 1810 година. На 26 юни 1826 година той подава молба до краля за получаване на постоянно жителство в Британия. След повече от 30 години живот там и същата година
октомври месец получава статут на уседналост, който се равнява сега по сегашните закони. Много иновативни идеи има, като 1 трион за ампутации, 831 година, Наполеоновите войни, тогава не е имало наркоза, пълна упойка и ампутирането е ставало с тия ръчни триони, обаче много са се задръствали, затлачвали са. Операцията е трябвало да стане бързо и за един случай са използвани няколко броя такива триони, а той прави една иновация с специални зъби за трионите, които няма... С един трион си върши работата. Също така създава и... Гледайки коня си един път има голям белег отстрани на врата. Това е било много модерно кръвопускането, но любимият му кон е имал голям белег от такова кръвопускане и той измисля 4 вида флави. Това е един уред, стар уред, който не се използва вече в ветеринарната медицина за пускане на кръв от животните. И особено развитие има на инструментите след основаването на ветеринарните колежи в Лондон и Единбург. Сапун. Ернст. Четка. Конски косъм.
Имаше една раничка. Има много интересни факти около живота на Вайс, като той купува желязото от стария лондонски мост, който е от римско време и е бил изцяло дървен, като пилоните на моста са били в стъпили на метални стъпки, полупресечена пирамида. И също е имало много крепежни елементи, шини,
скоби за поддържане на хоризонталната конструкция. Той купува при събарянето на моста 1831 година, купува всичкото желязо, което е било на този мост, възлизащо на 15 тона. Като по-големите части продава за скрап, а 7 тона тия шини и болтови оставя за производство на неговите хирургични инструменти. Като качеството на метала е било толкова голямо, че е можело от тия шини да се направи острие без допълнително притопяване. Мостът е от римско време и е бил в продължение на 620 години. 22 години е бил на Темза. 1931 година крал Уилям IV с кралица Аделаида по вода откриват новия мост, който е направен от Джон Рени. Фактически той е започнал мостът, починал е 21 година, неговия син го е завършил. И събарянето на стария мост започва още 1931 година, същата година, и завършва 832, като от структурата не е останало вече нищо. Много ми се искаше, понеже знаех този факт предварително, бръсначът, като го видях, ми се искаше да е направен от стоманата, желязото, добито от този мост, но няма как да е станало това. Това е, както казах, 820-830, най-вероятно 1826 година, когато е получил документа за постоянно пребиваващ в Британия. И стоманата е шведска стомана, тъй като той заедно с Томас Търнър са внасяли шведска стомана под формата на железни пръти и допълнително са я обработвали. Други факти са интересни. 1880 година стават едни убийства в Феникс парк, Ирландия, политически убийства. И там са извършени с хирургични ножове на Джон Вайс. И 1888 година
Джак Изкоровача, сериен убиец в Лондон, също е използвал такива хирургични ножове. Но най-интересното е един разказ на Артър Конан Дойл. Който разказ излиза за пръв път 1892 година в едно списание под името Приключението на Сребърен пламък. Silver Blaze. Това е името на един расов състезателен кон, притежател на полковник Рос, който след една седмица трябва да участва в надбягване на хиподрума с залагания, който пък мистериозно изчезва. Неговият треньор е убит с тъп предмет с удар в главата и като е открит на 100 метра от конюшната, където е бил коня, в ръката се е държал едно малко острие, нощна, на него е пишало Джон Вайс и компания, като също е имал рана на бедрото. Но фактически този нож не може да се предположи, че е оръдие за убийство, тъй като е много малък и фин и на практика се оказва, че е нож за очни операции и по-точно операция на катаракта на окото. И просто разказът се развива с тия тенденции да бъде установено за какво е ползван ножът. А пък ножът е ползван за една операция на коня на крака, срязване на едно сухожилие по много фин начин, без да остава кървави следи, за да коня да почне да куца до окоце и съдиите да не могат да видят, никой да не може да разбере за какво е станало. Как е станало това нещо? Джон Вайс е имал голям страх от смъртта, по-точно след като умре да не би да го погребат и да бъде жив. И затова измисля едно приспособление, устройство, което се монтира на капака на ковчега и при затварянето на ковчега, на капака, една игла, представлява една игла, да го пробуде в сърцето, което е описано в завещанието му, че иска да бъде погребан след неговата смърт по този начин, а също така е имал частен хирург за съвети за хирургичните инструменти и той умира на Коледа 26 декември 1843 година и е погребан точно по този начин в присъствието на хирурга си, Бенджамин
Бенджамин Валанс се е казвал той, в двора на църквата Свети Никола в Брайтън. След неговата смърт, синът му поема управлението на компанията, като още 1931 година логото на фирмата става Джон Вайс и син. През времето синът е имал, Фредерик Фогел Вайс е имал няколко съдружници, но фирмата си остава под това име. 1971 година е купена от Клемент Кларк и в последствие и двете стават дъщерни дружества на Hart Street Group Company. И в момента, и днеска съществува, като правят много качествени хирургични инструменти, по-точно в офталматиката за очни операции. Ръсначът бръст е изключително меко. Това е кръвозаточване след много дълго време на използване в изключително добро състояние е. Първоначално помислих, че е неръждавейка, но по това време няма как да е. И би било по-добре да бъде с стоманата на моста, но компанията участва и на голямото лондонско изложение 1851 година, като всички чираци, които са работили тогава, са участвали, като са били направени 1851 различни инструменти за годината на изложението.
Джон Вайс. Йохан Якоб Даниел Вайс, рождено име. И Крал Джордж. Всички желая меко бръснене.